Няма да ви пуснат, има коне, които са отзад, спокойно предупредих. Стартьорите ги няма. Айде сега. Не, аз няма да ги пускам. Мисълта ми е публиката, прекратяваме с всичко нередно на импровизирания хиподром край Борован. Много съм щастлив от обстановката, от това, което виждам. Няма да ги пуснат, бъдете спокойни. Има кон отзад. Стартьора е опитен, знае си работата. Но има коне, които не могат да се спрат. Това е проблема. Имаме и изтърван кон. Това не е добре. Но предполагам, че той ще се завърти около другите коне. Запазете самообладание. Само искам да си останете по местата. Никакво стъпване на пистата. Само хората на реда, в момента в който конете полетят, трябва да влязат от вътрешната страна на ограничителните ленти. Старта е там, където в момента са повечето, голямата част от конете. Шоуто в Борован ще започне до броени минути. Двата коня, които направиха импровизирания фалстарт, вече са в групата. 10 коня, една добра бройка за надбягвания при чистокръвните коне. Не са и много, но не са и малко. Има кон на пистата. Това предполагаме някой от каруцарските. Веднага напусни пистата, момче. Старта е даден. Групата се поведе от Кили Линк, според мен. Махни се от пистата, момче. Защо караш коня тук, бе? Много. Тук пистата е страшно голяма. Не мога въобще да видя дресовете на жокеите, но мисля, че Кили Линк е в челото. Кобилата на Долни Дъбник с жокей Мустафа Мехмед. Сега на чело, като ще ни излезе представителя на Севар Нурай Хамил. Вече ви казах за него с Били Бой Блу. Също така и Доминго с Любчо Златев е в челото. Последни 450 метра, правата е дълга 400 метра. Двата коня, които са се откъснали напред, ще определят може би победителя. Публиката, замръзнете по местата си, сега ще стане ясно кой ще спечели първото надбягване. Между тези виждам от вътрешната страна. Не, това е Нурхай Хамил от вътрешната страна с Били Бойс Блу. Джуниет Мустафа с Тип-Топ в челото. Също така и Мустафа Мехмед, но печели Любчо Златев с Доминго. На втора позиция Джуниет Мустафа и трети Нурхай Хамил с Били Блу. Любчо Златев с Доминго, на втора позиция Тип-Топ и Джуниет Мустафа. Трета остана Били Бой Блу и Нурай Хамил. Тройката ни е ясна. Награждаването в